Здравейте на 22 ноември с Култура БГ. След като вече имаме президент, спокойно можем да се отдадем на културните процеси в страната и чужбина. Първата ни тема е изключително важна за една изключителна фигура от българската литература, пък и по принцип култура. 55 години от смъртта на Светослав Минков отбелязваме точно на днешния ден и какъв по-така смислен повод да говорим за тази изключителна българска личност. Аз ще я говорим заедно с Светослав Танев и Владимир Полеганов. Добре дошли. Здравейте. След минутка ще се отдадем на диаболизма, пък и не само. След това ще говорим пък с Димитър Карамфилов за неговия нов албум и предстоящ концерт. Маргарита Петкова също е вече тук, за да представи стихобитката си «Шест етажа без асансьор». Също така имаме интервю с Саша Валц след малко. Но, преди всичко това, Светослав Минков. Господин Танев, както се казва, вие сте в пряк наследник на класика. И не само защото сте пряк наследник, но сте и човек с изключителни културни познания, пък и онези детайли, които превръщат личността в реална фигура, не просто в една митология, в която си говорим общо взето без много-много да знаем какво той представлява, откъде е тръгнал, по какъв начин се е развил живота му. Защо пише тези произведения, които считаме за толкова важни за българската литература? Да започнем от там, ако искате, и след това, разбира се, и Осим Полеганов за творчеството конкретно ще говорим, защото той е пряко свързано пък с историческите процеси на страната ни, това, което пише Светослав Минков. Едно много интересно, много сложно семейство с много трудна съдба на военни. На първо място. Освен семейната история и традиция, просто си представете времето в България между двете войни, което е изключително интересно не само в нашия контекст, а и в европейски мащаб. Това е едно време, в което в Париж започват да творят и да се пренасят хора като Пикасо, като Матис. От Америка пътува Жозефин Бейкър да се потопи на европейска сцена. А в нашите географски ширини тематиката все още след Възраждането е борбата между Ала Франка и Ала Турка. Млади и стари, да. И точно в този момент се явява на сцената един млад човек с широки интереси. При всички положения интересите са му положени в днешното и в бъдещото време. И полагането на това няма аналог в историята и това е интересно, което в последствие се отразява и в неговото творчество. Наистина той произхожда от офицерско семейство. Всичките му брати, включително и бащата, са офицери. Но когато попада и той е изпратен да учи в Германия, военно дело, в Вайцкирхен, но попадайки в Германия, в една интересна среда за времето си, той се запознава с Дечко Узунов, с Иван Минков, с Иван Пенков. Впоследствие започва да се интересува от диаболистичната литература, запознава се с Густав Майеринг и така българското културно лоби на художници и писатели, които по това време се намират в Германия, по всякакъв начин очертават идеята и началото на неговите сериозни творчески занимания в последствие. Той работи, първата му книга е «Синята хризантема» и все пак да не забравяме Иван Милев, който става първия илюстратор на тази книга. Също така, вероятно, хората не знаят, че първото в света, не само в България, фантастично издателство е благодарение на Светослав Минков и Владимир Полянов. Първите български преводи на Ханс Кристиан Андерсен, както и на приказките на Шехерезада, света вижда благодарение на един доста труден и сложен превод от руски и от немски. Много по-късно преводите са от датски.
Така че тази личност е изключително интересна, странна, по някакъв начин непроницаема, не само за и в културните среди, но така и за собственото близко обкръжение. Точно така. И той не само това превежда и пише, но той така натрупва и личната си информация, в която тръгва в този жанр. Той превежда и Голем, ако не се лъжа, да. Една абсолютна класика на Пражката школа, именно. По която вече има два филма, направени изключителни шедьоври на нямото кино. Той е първият, който Голема го така запознава българския читател с него, също много ключово произведение. Но Осим Полеганов, наистина влизането в тази литературна посока съвсем не е самоцелна. Не е, разбира се, запознаването с света, с немските мислители от това време, но и самите немски насоки в този жанр и въобще диаболизма има голямо влияние разочарованието, падението на националните и държавни стремления през Първата световна война. Това и в немската школа, и кино, и литература много ясно се усеща влизането по този начин в така обрисуването на травмата през алегории. Да, да. Наистина, разпадането на света и въобще на разказите за света, които се опитват по един или друг начин да го представят като нещо цяло, завършено, обяснимо, е един от така... един от историческите факти, които повлияват върху този тип литература и по този път и върху автори като Светослав Минков и Владимир Полянов, но също така и индустриализиращото общество, движението от града, от селото към града, превръщането на града в едно пространство, в което хора съжитстват с технологии, с различни форми на медийно влияние, появява се киното, кино с театъра, рекламите във вестниците. Всичко това е един така много сложен конструкт. Той е една машина всъщност, която влияе върху човека. Нова естетика, да. Да се също замисли какво е неговото място и каква е, до каква степен човешкото същество е наистина уникално и ако уникално, как да се стигне до тази уникалност. Всъщност това се занимава до голяма степен творството на Светослав Минков, не само в фантастичните му и диаболистични в началото разкази, но и като през цялото време. То затова и тази дистанция, която се усеща в ироничния разказ, в сатирата. Има един опит да се отдалечим от света, който също се разпада около нас и се опитва да ни разпадне като субекти, за да можем да видим някаква с по-голяма яснота, да видим кои сме. Да, и живота си да видим, защото той сравнително бързо излиза от чисто фантастичен или диаболистичния разказ, за да влезе в разказа за малкия човек, който живее един много труден живот. Няма голяма пулка от този живот. Той е някакси една хоризонтала, която върви по своите железни правила и какво идва, какво е другото отвъд живота. Можем само да предполагаме. Страхотно усещане за безвремие успява той да направи. Слав, аз задължително искам да кажем няколко думи за състоянието на този автор, който е с много ясна и много ярка гражданска позиция по времето на 20-те години в едни чудовищни времена за българската държава, освен разпада на националния идеал. Той е видял смъртта на единия си брат по време на войните. Самият той е ветеран, разбира се, от войните, заедно с другия си брат Иван Минков. Също една много интересна фигура, която става част от военното крило на комунистическата партия и участва в организацията на атентата Света неделя. Съответно, самоубил се след това, когато го загражда полицията. На улица Искър, ако не се лъжа, се случва улица това. Улица Искър се случва. Да. Той самият е един от хората, които са толкова разочаровани от това, което се случва, че също става част от лявото движение, даже и куриер на няколко места. И, нали, казвам всичко това и за нашите зрители да си представят колко е, какви са тези времена и по какъв начин те влияят и върху творчеството. Защото е неминуемо, ние не можем да отделим човека от литературата. Със сигурност, вероятно, тези влияния се усещат, въпреки че фокуса... Той живее отделено, не живее през цялото време в семейството си.
Той, най-голямата близост, която има, той има с майка си. Съответно, ако изпълнява някакви куриерски служби, той го прави на шега заедно с Владимир Полянов и пътуват по тяхните бухемски пътища и стигат до определени места. Разбира се, има един такъв интересен елемент в биографията на Светослав Минков и то е неговото пътуване до Япония. А, много интересно е по време на Втората световна война. По време на Втората световна война, когато световните сили се преразпределят, българската делегация от Америка се пренася в Токио и Димитър Шишманов по негова препоръка Светослав Минков е изпратен в легацията да помага с своето слово и възможността да пише добре. Но, за съжаление, не издържа дълго време. Има една година ли колко? Една година точно. Да. По ред причини след тази една година се връща отново в България. А той напуска легацията по лични причини. Темите са, т.е. предположенията са различни, но едно от тях е, че не му е понесло всичко, което вижда там. Като резултат от тези творчески всъщност лутани и пътувания написва «Империя на глада». Точно така. Но интересното е, че след всички тези събития и след 1944 година той не е в най-така блестящата си художествена форма. Съответно и политическите сили по това време не го приемат еднозначно. А меко казано как? Не го приемат еднозначно. Той има доста сериозни проблеми с властта тогава. Има една кореспонденция между него и между Вълко Червенков. Едни писма, които той абсолютно категорично застава срещу властта тогава с въпроса какво съм направил. Кажете ми за какво става въпрос. Защо аз нямам възможност да се изява и да работя това, което искам да правя. По това време той работи като редактор, като коректор в редица вестници. Да не забравяме и едно нещо, което е много интересно. Светослав Минков и Никола Вапцаров не са били близки приятели. Но той е свидетел по делото. Те се познават добре. И при първото дело на Никола Вапцаров Светослав Минков се явява по собствено желание. И тогава един от, как да кажа, той натежава с неговото мнение и анализ на творчеството му относно финалния изход на първата част на процеса. Така че времето е особено бурно, преплитат се много съдби, разбира се, творчеството преминава през различни етапи и категории, за да достигне това, което ние познаваме в момента. Да, като наследство, но господин Полеганов, при мен, поне за мен, нали, при Светослав Минков, страшно много въздейства един много модерен поглед и върху езика, и върху сюжетите. Това е в крайна сметка не случайно, въпреки че това не е писател, който е с някакво огромно количество написана литература. Той е навсякъде, където трябва, в най-важните, в най-ключовите, в най-модернистичните, би ги нарекал, процеси на България между двете световни войни. То тогава е големи разцвет, според мене. Но той е и в Златорог, Стрелец на първо място, с Полянов, това, което прави. Тоест, това е един човек абсолютно незаобиколим като фактор, което е много важно. Той е много показателно за неговото творчество, което, уви, продължава да е доста слабо познато по нашите земи. Да, да, наистина незаобиколим, даже това ме кара да се... Това ме подсети всъщност за едно определение в американската фантастика за Робърт Хайнлайн, че за неговото влияние е трудно да се говори, просто защото той е като небето. Той е един незаобиколим фактор, факт от света. И такъв е и Светослав Минков за българската литература, и да, според мен, не само за фантастичната литература. Да, не, и отвъд българската, според мен. И отвъд, да, защото това е един от авторите, особено в периода между двете войни, а и след това, които са били най-силно свързани с литературния контекст в Европа по това време и които са свързани с един литературен контекст, който и до ден днешен през различни трансформации оказва своето влияние върху съвременната литература. И той е
тази негова свързаност с реалността, с най-така живата реалност, всъщност е това, което парадоксално го прави много добър фантаст. Защото това е целта на фантастиката, да чете много внимателно какво се случва около нас, тук и сега, за да може да види първо на къде отиваме, но това не е чак толкова важно, то е популярното схващане, по-скоро кои сме и какво можем да направим с себе си. И то това е смисълът. Най-хубавото на фантастиката е именно тази алегория за собствения ни живот. Махаме ги днешните изкривявания на много фантасти, но зараждането, истинския бум на фантастиката е именно този паралелен свят, който всъщност описва нашия. И тук са големите антиутопии и не само нещата, за които се замисляме. Но има и нещо друго. Не знам към кой от вас е насочен този въпрос. Светослав Минков е един от авторите, които много ярко и много последователно, може би и без замисляне, въвежда градската литература в нашият културен живот. Да, с това започнах. Да, с градската литература. Защото излизаме от ракойката, жатварката, дъжда, от животното. Да. Това също е много интересно, защото Симеон Султанов, който е един изследовател на неговото творчество, казва, че всъщност Светослав Минков няма образец преди и няма следовници след. Но в същото време интересното е, че той не противоречи по никакъв творчески или личен аспект с писателите, които са писали преди това време, след Възраждането. Той не коментира и не влиза в тая тема. Автоматично в българската литература се явява един нов свят. Това е новия свят на модерността и такъв, какъвто се случва в света в момента. Това е нещо непознато и бих казал някакъв нов цивилизационен модел, който се полага в пространството, което е, как да кажа, изключително интересно. То става в кръг от съмишленици, разбира се, но неговото място е не само в литературния контекст, а може да го положим и в цялостния културен контекст във времето, в което се случва това нещо. Човекът на модерните времена е едно от определенията, които професор Валери Стефанов му дава в неговата студия. И някакси модерността, независимо какво се случва и независимо с какви творчески елементи, перипетии и време минава, то остава като нещо, което е в основата и се чете по този начин. Точно така. И последен въпрос, господин Полеганов. Кое за вас е най-важното произведение за българската литература и култура на Светослав Минков? Пък и може би чисто субективно да си кажете. Не е казано, че трябва такива критични чак тежести да хвърляме. За мен може би това е човек, който иде от Америка. Защото е един разказ, който бележи по някакъв начин новия път на Светослав Минков, който се е откъснал от диаболизма, преодолял го е, както казват някои и критици, и започнал да гледа на света по-иронично. Но също това е един разказ, който когато започнете да го четете, първо той представя една много по-разширена картина на света. Свят, в който не само имаме България, имаме града, имаме Европа, но има и света отвъд океана, който е Америка. Това място на бъдещето, на новите технологии, което само скоби ще кажа, че го свързва по някакъв начин и с Лев Константинов. Не пряко, но един вид допълнителен поглед към този друг свят. И както ни представя един цял голям разширящ се модел, изведнъж този разказ започва да разпада нещата и всичко, включително човешката личност и идентичността. А това е много важен въпрос, който ще се занимава след това десетилетия, наред философи, писатели, фантасти също така. Даже в това отношение той изпреварва автори, като да кажем Филип Дик в Щатите. Така че мисля, че това е за мен произведението, което... Ми напълно съм. Аз нямам нищо против, макар че Дамата с рентгеновите очи със сигурност е по като заглавие, но пак казвам, това трябва да се чете. Това е автор, който трябва да се чете, за да унези от нашите зрители, които... Изключително актуален с мисълта абсолютно, си, словото си. Той е все едно сега е писано, също би могло спокойно да го... То това е да хубаво, че са няколко произведения, върху които може да се... Много ви благодаря.
Времето ни, за съжаление, отдавна изтече, между другото, но за мен беше изключително приятно. Благодаря ви. Продължаваме напред със спектакъл Елена, космонавтите на Саша Валц. Този спектакъл ще отвори вратите на голямата сцена на Топлоцентрала, новият регионален център за съвременни изкуства в София. Спектакълът Елена, космонавтите, който е на световната сцена повече от 25 години, ще се играе за първи път в България на 24 и 25 ноември от 7:30 вечерта. Саша Валц е хореографка, танцьорка и режисьорка. В началото на 90-те години на миналия век тя развива импровизационния формат диалози в Берлин, където практикува и нови подходи в хореографията. В следващите години прилага езика и стратегиите на съвременния танц, за да съживи и изследва исторически и нови опери и балети, налагайки жанра на хореографската опера. Паралелно с това, Саша Валц съдейства за развитието на танца като средство за социална и социално-политическа комуникация. Толкова много неща се промениха на танцовата сцена в Берлин от 90-те години до днес. По онова време нямаше толкова много независими танцори и хореографи и като цяло разнообразието не беше голямо. Сега е различно. Днес Берлин се е превърнал в европейска сцена на съвременния танц и е прекрасно. За мен самата много неща се промениха. От независим танцор, непознат на света, се превърнах в хореограф и ръководител на танцова трупа. 25 години по-късно се чувствам много по-свободна да правя това, което обичам най-много. Само след два дни предстои да видим спектакъла Елея на космонавтите, който тя създава в края на 90-те години на миналия век и е едно от знаковите представления в съвременния танц. Играно в цял свят, близо 30-летия, то разказва за една ера на съвместния живот без възможност за бягство. В панелка в източен Берлин чувства и движение на три поколения се натрупват опасно около дивана в техния хол. За Алея на космонавтите през 2000-та година Саша Валц е удостоена с най-престижната немска телевизионна награда. Спектакълът Алея на космонавтите извървя дълъг творчески път през годините и се появи във време, в което не беше леко да го създадем. Щастлива съм, че ще имаме възможността да го представим на българската публика в новия център за съвременни изкуства Топлоцентрала. С него ще се опитаме да провокираме зрителите да се преживеят модерния танц като директен досег с немската традиция на този изразен формат. В спектакъл има много комични моменти, през които се засягат и сериозни теми. Всичко се случва много бързо, но и добре структурирано, така че да може да бъде съпреживяно от публиката. Разглежда се живота на тези три поколения, които споделят дните си в един хол. В Алея на космонавтите разглеждам и разликите в поколенията, потребността от самостоятелност и трудностите на съжителството, които понякога изникват. Младите хора между 18 и 25 годишна възраст, например, най-често изпитват нуждата да се отделят и да управляват сами живота си. Засегната и темата за домашното насилие, което зачестява и с появата на пандемията от COVID-19. Въпреки че е актуална за времето ни днес, постановката е неограничена в пространството на времето, защото засяга въпроси и проблеми, които винаги ще съществуват. Всеки зрител е свободен да интерпретира спектакъла и историята в него свободно. Танцът позволява задълбочена комуникация с публиката и то без да са необходими думи. С времето почти се изгражда танцов език, който зрителят разбира и харесва. В Алея на космонавтите всеки герой има лична история, която е разказана чрез танца, а зрителите могат да изберат един от героите и да проследят всичко онова, което се случва с него по време на целия спектакъл. В днешното време, което не е леко за никого, танцът ни дава много и ни помага. Много съм щастлива, че заедно с екипа ми имаме възможността да пътуваме в това време, да дойдем в София и да представим спектакъла си пред вас. Надявам се, че публиката, която дойде на място, ще успее да се преживее историята с нас. Очакваме ви в Топлоцентрала съвсем скоро!
пък Димитър Карамфилов, видите ли, има нов албум, че и концерт. Добре дошъл, много се радвам, че... Добре, заварил. Изключително се радвам от това гостуване. Естествено, изключително оригиналният въпрос, как се стигна до новия албум, леко ще го подминем, но в крайна сметка в тия времена наистина някаква форма на така дръпване на цялата ситуация за опашката, така че в крайна сметка всички ние, които обичаме хубава музика, малко да се събудим, да излезем от депресията, която ни е проникнала в костите, за да можем да се съберем ето и на твоя концерт, да заслушаме една нова музика, която напук на всички обстоятелства се случва и това е страхотно. Аз напук на всички обстоятелства реално написах музиката, след това напук на обстоятелствата я записах, естествено с, така, с подкрепата на някои от институциите, като Music Autor, Национален фонд култура. И цялото послание, така да го кажа, и така, то е една почит към това да се обърнеш към нещата, които обичаш, към нещата, които те зареждат. И беше точно това. Накрая, след цялата тази, нали, целият процес на звукозапис и на реализация, всъщност, наистина, едно, като се обърна назад, е едно спасение. Да, и ние всички имаме нужда от спасение, защото това е един диалог, който върви между музиканта и неговата публика. Да, и има едни такива глупави, би ги нарекал, времена, в които това са абсолютни опори, спасителни пояси, през които преминаваме. Точно това ми беше и на мене точно спасителния пояс, да. Защото на първия локдаун това ми беше така мястото, където да седна зад пианото и да се просто да се разтоварвам, да се чувствам добре и с тези си бягства всъщност се роди и музиката за албума. В какви чисто музикални посоки си тръгнал в този албум? Ами, значи, парчето, което е за главното парче, реално написах първо, то се казва Turn to Love. И посоките са, така, да кажем, химни. То специално звучи като химн към... И има така посланието, почет към самото голямото значение на любовта. Не просто в романтичния му израз, а в това да уважаваш и да... хората, които са близко до теб и те обичат безрезервно, да проявяваш уважение и към това, което обичаш да правиш. Естествено, любимите ти хора, любимата ти до теб и така. Разбира, това са също. Но като цяло албума има доста така... Те са 8 парчета, в които са разно... Не стилни, да го кажем, но така разнохарактерни. Ами, разлука, ние виждаме и част от нещата. Един много богат, с изключителни фигури екип, с който да, работиш. Да. Антони Дончев на пианото, Васил Вутев на барабаните. Това за мен беше голямо щастие, че успях да ги събера до себе си. И те са, освен страхотни музиканти, висока класа, световна класа бих казал, и много близки мои приятели. И това е наистина безценно, да можеш да се събереш с хора, които имате единомислие в музикално и изобщо в житейско отношение. Страхотни тези имена, които споменаваш, Тони Дончев сам по себе си явление в музикална култура. Много голям музикант, светил за българската музика и просто даде наистина тази музика съвсем изкачия на един голям ниво. Разбира се, интерпретацията е велика работа. Защото едното е нотата, която е в главата, и пък след това то си заживява собствен живот през изпълнителя. Те дадоха тяхната музика, за да може моята музика да прозвучи добре. Да. Особено в джазната. И много е хубаво, че дето се вика утре, ще можем да чуем точно този така, албум. Да. Утре в София Лайв Клуб, това е 23-ти вторник, от 8 часа отварят вратите, 9 часа е обявен концерта и ще бъде един голям празник за мен, надявам се за всички, които обичат тази музика. Той е всъщност един рожден ден на моя албум.
Ами точно така, така и той е грехота да се пропуснат такива празници. Да, да, точно така. Така че аз и преди края на нашия разговор ще подканя нашите зрители отново, защото наистина това е истински празник на спокойствие с себе си, на самия човек, със своите близки, с които ходи, просто малко да излезе така от реалността. Защото... Точно така. От тази заобикалящата действителност извън духовното, наистина е трудно без такива куки, които да те извадат от... Живота не е само тежестите. Парламентарни и президентски избори, а и избори в културен и житейски план. И добрият избор е да отидеш на едно такова събитие, каквото ти си направил именно за публиката. Точно така. Какво предстои като бъдеще за албума, изпълнение в страната, говорихме си преди ефир, в чужбина, възможности да, се отварят? Да. Надявам се да успея да го представя в началото на другата година или така, да кажем до пролетта, в по-големите градове на България, защото тази музика има почитатели и доста почитатели, колкото... И тя е така, вече музика. Опит, тя е, да, и нали, в това табу, че джазът е прекалено елитарна, отдавна се разби вече. Наистина хората с удоволствие слушат и така консумират това изкуство. На ръба да звучи обидно, джазът е елитарна музика, която е тръгнала от низините на, точно така на е, да, културата, да, американската, Боже Господи. Фри джаза, да кажем, е по-трудна работа, то е по-за маняци, но сега да, не сме в тая линия. Да. Не, в никакъв случай. Да. Ти като така попита за звученето, наистина съм се старал да е достъпно и приятно за слушане. Точно така, това е релаксираща музика. Да, да, да. Която точно малко да успокои изпилените ни нерви. Много се надявам, че много хора и ще го чуят този албум, ще го намерят, т.е. да си го вземат. Точно и да с това, с този разговор проведох с Иво Кукер Христов, който направи фантастичната обложка на албума. Утре вече ми обеща, че ще имам копия, за да мога на концерта, на концерта да имам какво с какво да заредя почитателите. Така, както споменах, той направи обложката. Фотографията е на една чудесна, млада, талантлива фотографка Диляна Флорентин. Ти я знаеш. Голяма фигура. Голяма, както може ли. Много подкрепа ето от вас, БНТ, от Jazz FM, които станаха медиен партньор на това събитие. Много съм щастлив, че целият този път с рекламирането на събитието ме свърза с толкова близки до мен хора и медии. Ами да, успеха на талантливия човек е радост за всички останали. Това е в крайна сметка. Че това трябва да се знае. Не просто дори. И в твоите. В моите, ясно. Много ти благодаря, че беше наш гост. Още веднъж казвам на нашите зрители. Утре вечер София Лайв. 8 часа отваря врати. 9 започваме. И това ще е истински празник. Ние ще бъдем там. Надявам се да се видим. Благодаря ти, на добър час. Много благодаря и аз. Следват културни акценти за днешния ден. Предложенията ни за днес започват с филма «Островът на Бергман», част от фестивала «Киномания». В него режисьорката Мия Хансен-Льобе пренася зрителите на шведски остров Балтийско море, на който дълги години е живял и снимал много от световно известните си филми Ингмар Бергман. Младата режисьорка Крис и по-възрастният ти съпруг, вече утвърдения в занаята Тони, са резиденти по творческа програма на острова, където освен че отдават почет на майстора, се усамотяват и всеки работи по своя сценарий. Мия Хансен-Льобе деликатно наблюдава нарастващите разочарования в двойката, отдавайки почет към сцени от един семейен живот на Бергман. Началото е в 18 часа и 15 минути, а мястото е домът на киното. Объркано е в мен, питам се как и на къде, откъде да започна. В театъра Зарян тази вечер може да видите премиерния спектакъл на Камелия Тодорова «Моят глас», личен разказ в музика и видео.
В него тя споделя моменти от своя път в света на музиката и киното и как живота вдъхновява творчеството й. Публиката я познава като изпълнител на джаз и сол музика и като автор на някои от най-обичаните й песни. За спектакъла си Камелия Тодорова споделя: като пред най-близки приятели ще се осмеля да споделя преживяванията си и част от премежията на творческия ми живот. Спонтанен, енергичен, ироничен и тъжен. Живот изпълнен с много падове и върхове, но никога скучен. Началото е в 19 часа. Любов не може да се изисква, Юлия. А на сцената на театър 199 тази вечер може да гледате спектакъла «Фернандо Крак ми е написал това писмо», създаден по текст на Танкред Дорст и под режисурата на Иван Румов. Действието се развива в неуточнена страна и в неуточнено време. Красивата Юлия получава писмо от енигматичния милионер Фернандо, с което той заявява непоколебимата си решимост да се ожени за нея. Свободолюбивата млада жена е силно възмутена от тази арогантност, но и същевременно романтично заинтригувана от нея. Това, което следва по-нататък, е поредица от неочаквани събития. Участват Иван Радоев, Ели Колева, Стоян Младенов, Любен Чаталов и Мария Диманова. Началото на спектакъла е в 19 часа и 30 минути. Аз не съм го крил, а и не смятам, че е толкова важно. Ние вече сме в прекрасната компания на Маргарита Петкова, а повода е стихосбирката «6 етажа без асансьор». Ето това изящно издание, което държа в ръцете си. Добре дошла, Маргарита, на първо място. Добре заварил. За мен е чест, както Стоянович. За мен е радост. За мен е радост. И толкова е хубаво, че не ни оставяте сами в тъмнината на заобикалящата ни действителност. Все пак продължавате така усърдно да пишете, за да стопляте изнорените стъцази с Митко Карамфилов. Това си говорихме, че просто иначе сме напълно загубени. Няма друг начин. Това е моята мисия, да светя. Точно така, точно така. И вие светите в момента 6 етажа без асансьор. Е една книга, която вие самата определяте като книга за любовта. Да, тя е много любовна книга. Така написана почти на един дъх. За 2 години все пак. Почти на един дъх, да. Да. Еби то тия 2 години минаха като в точно един дъх. Злокобен леко, но да. Не, за мен беше много хубав. Така трябва да се преодоляват нещата. И тази книга много си я обичам. Тя някак си хвана я този отрязък от време, в който сме по-затворени, по-неконтактуващи един с друг. И сега най-после има премиера. Нарочно изчаках да минат всички политически неща. И на 24-ти... Нали, мога да кажа къде? Ма всичко може, как, нали? Ма нали за това сме тук, за да кажем, да се съберем на премиера на книгата. Как? В галерия Академия на Националната художествена академия. Това е съвсем в центъра, срещу Националната библиотека. Да. Удобен транспорт от всякъде, няма какво да ни притеснява. Да, не може да кажете и къде ще трябва да дойдем. Да, къде сега не мога. И се надявам, че ще бъде много хубава премиера. Вчера се така шегувахме с актьора, който ще представи моята книга, да кажа, че великолепният актьор Боян Младенов ще чете великолепните стихове на Маргарита Петкова. Аз не обичам жени да ми четат стиховете, защото декламират, да. И всички ли пък декламират? И поне това, което ми се предлага, въпреки че има няколко актриси, които ме четат добре, но с Боян се оговорихме още преди, може би, 2 години и той да поема тези неща. Сделката е сключена, така че можем да сме спокойни. Да. Иначе книгата я дължим в този... Наистина и за мен прекрасен вид на издателство Библиотека България. Това са едни млади, амбициозни хора, на които реших да се доверя. И много правилно, ние виждаме и в момента по-отблизо корицата на нашите екрани. Изключително естетска. Комърницка направи корицата. Симеон Спарухов ми е редактор. А иначе те с госпожа Ива Спиридонова се трудят да издават само българска литература.
И затова и аз отидох там да дадем едно рамо на нашата литература. Това щях да кажа, като издават такава литература, те неминуемо ще успеят. Защото хубавата литература побеждава. Да, това е нещо, което трябва да се случва. Да. Връщам се отново и естествено и за нашите зрители към тематиката, към подбудата. В едно време, както би казал Звягинцев, по-скоро на нелюбов, да пишеш за любовта, така, наистина изключително важно, и това го казвам този път без присъща ирония. Важно е да пишеш това, което чувстваш. За мен това е най-важното. Иначе можеш да се насилваш да пишеш за любов или за дума, или за омраза, защото Ботев е казал силно да любя и мразя, но то няма да се получи поезия или качествена проза съответно. Да, ама как пък на вас точно в тия времена любовта ви кацна на рамото, така като вдъхновение? Ама тя като птиченце, точно когато не очакваш и тук вземе, че кацне и то на шестия етаж. Във встъплението именно на вашия редактор той говори за това, че любовта не е в асансьора, любовта е между етажите. Съгласна ли сте с това? Ами това е неговото усещане. Да. Разбира се, любовта е навсякъде. Да, тя е и между етажите, затова няма и асансьор в случая. Тя е навсякъде. Тя е на всяко стъпало. И ако любовта ти не е на всяко стъпало по стълбището или в живота, още по-важно, тогава си за никъде. Няма как да ги изкачваш. Дори няма как и да се срутиш по тях. По какъв начин считате, че хората се отнасят към големите теми, към големия смисъл на съществуването ни? И сега, но и по принцип, разбира се, тъй като много несериозно стана отношението. То звучи даже малко наивно, като кажеш любов. И те идват срещу тебе и кажа, бе, каква любов? Какви са тия работи? Какви са тия наивни детски истории? Според мен по-скоро небрежно е отношението. Да, хората казват, каква любов, бе? Гледай сега, да. Тук ние нема работа, нема хлеб. Нарочно използвам... Класика, да. Но вътре в себе си всичко това според мен е продиктувано от собствената им липса на любов. И за това се отнасят... неглижирано към това чувство. Пренебрегват го. Казват, няма любов в този технически свят. Няма любов в този материален свят. О, има, само че няма в твоята спалня. И да, такова се казват безумията. Да. Нарочно пресилвам нещата. Да. Това е моя начин. Така и трябва. На изразяване. Има любов. Вътре в себе си умираш от желание да сграбчиш съседката на стълбищната площадка. Но нямаш смелост. Защо? Ето, това е също пък мен една от темите, която ме излъчва не сега, а последните години. Хората изгубиха смелост и да говорят за чувства искрено и да се отдават на чувства, да правят глупости. Най-хубавото нещо е да правиш глупости. Само това остава точно от живота. Загубиха смелост, защото не знам дали няма да прозвучи така еретично, но зад стъклото на компютъра е много по-лесно да бъдеш смел. И когато нямаш тази защита пред себе си, ти започваш... Чакай сега, тук аз на тая и писах, че много ми харесва, водихме ни философски разговори или не знам какво. Ма тя сега като ме види, че аз не съм Силвестър Сталон, както съм си сложил на профилната снимка. Да, защото съм идиот на първо място да си сложа снимка. Тоест, Силвестър Сталон не е много добър пример, че той на какво прилича сега. Аз за това го давам. И не дава Господ, да. Но така да този фалшив начин на комуникация да, много пречи. Да, ние свикнахме да се крием зад нещо. И понеже така наречения технически прогрес ни дава все повече и повече тази възможност да бягаме от собствената си идентичност и да се представяме за това, което проектираме в мечтите си, оттам идват вече проблемите ни в реалното общуване с другите.
Да, вече не може да цитираме Миряна. Облаци плътни купести гледат как вършим глупости. Това е много... Ние вършим глупости, обаче тия глупости не са интересни. Те са самозадоволителни някакси. Което ни тласка към един душевен онанизъм, което никак не ми харесва някакси. А и на мене, защото да. Има много по-добри начини много за тези начини. Усещания. Точно така. Много е хубаво наистина да вършиш глупости. Той целият живот се състои от тези прекрасни глупости, които си позволяваш да направиш. А хората не си го позволяват, защото... Какво ще кажат другите? Ами, те пък ще кажат, той е, гледай го, какъв е сив и скучен човек, никаква глупост не е способен да направи, значи не ми е интересен. Точно така. Абсолютно съм съгласен. Защо Есенин е така водещата нишка в цялото? Човек много отдаден на любовта в най-големите и крайности, разбира се. Аз много обичам Есенин. Той е любимия ми поет. И тук с Миряна сме много, съгласни. Да. И Маяковски там. Естествено. Да. И някак си така ми тръгнаха нещата от едно стихотворение. Мога да го зачета? Кое е? Първи раз... Това е първи раз, я зачел при любов, първи раз на Трекайос скандалит. Да. На другото беше... Разандравила си спит и плясатите ряд. Не, самото стихотворение беше с мото как умеят любит хулиган, как умеят он бъдет покорный. Да, това за него пък особено силно важи. Да. Да, и се оказа, че всъщност това е същността на всеки един мъж. Мъж казвам, не момченце, мъжленце, обидни индивид от мъжки да. Пол и така нататък. И от тук просто нещата някак си се изчистих. Аз книгата трябва да я имам първо в главата си. В момента, в който намеря рамката на книгата, тя е готова. Иначе просто си пиша стихотворение, малко като Томас Улф, ги хвърлям в съндъка. Да, точно. И така ми се рамкира книгата. Много ми помогна Симеона Спарухов точно в това, защото... Втората част вървеше едно след друго и там е непокътнато. Но първата бяха някакви стихотворения от тук, от там писани преди това. И той намери как да ги подреди, така че в това отношение... Първата част влизаме в темата, във втората вече избухваме и се отдаваме изцяло. Втората е просто да се чете на почивки, защото не се издържа. Това е много твърде силно. Много благодаря, Маргарита. Шест етажа без асансьор. Веднага препоръчваме на нашите зрители да четат и да се вълнуват, защото това са много хубави емоции, когато добрата поезия ти ги дава. И също така, още веднъж ги поканим на 24-ти, сряда, ако се не лъжа, Галерия сряда, Академия. Да националната художествена галерия, 18 часа. 18 часа да заповядат на премиерата. Благодаря и на добър час. Аз ви благодаря. Ние продължаваме напред с друга литературна тема. Преди броени дни писателката Татяна Цабуляк представи пред българските читатели втория си роман, озаглавен Стъклената градина. Щастлива съм да бъда отново в България, защото съм посещавала страната ви преди около 20 години. Тогава бях журналист и бях от другата страна на микрофона. А сега съм от позицията на писател и това е голяма чест за мен. Намирам много прилики между София и Кишинев, където се развива голяма част от сюжета в книгата ми. Историята в нея е както лична, така и социална и разказва за един цял период от историята на Молдова. Всичко това е видяно през очите на едно малко осиновено момиченце. Тя е и метафора за Молдова и мястото й в Европа. Малка страна, която се опитва да оцелее през годините. Little girl who was adopted from...